Тежка катастрофа усложни трафика по пътя Бургас-Китен край река Ропотамо. Кемпер е навлязал в насрещното и се е врязал в дърво. В тежко състояние с опасност за живота са всички пътници от превозното средство. Предполага се, че причината за инцидента е, че на шофьора му е прилушало или е заспал зад волана. На фона на този инцидент в световен мащаб излязоха и данни, че горещините увеличават смъртта от катастрофи, а пътните инциденти през лятото са зачестили. Според Застрахователния институт за пътна безопасност в Съединените американски щати, пък лятото е най-опасното време за пътуване, поне що се отнася до смъртта при пътни инциденти. У нас статистиките сочат, че десетки хора са ранени всеки ден след инциденти на пътя. Затова се захващаме с тази тема, докато паралелно очакваме изявления и от президентството с приключване на срещата на Румен Радев с Димитър Главчев. Мои гости по темата за пътните происшествия са бившият началник на КАТ Алекси Кисяков. А на пряката ни линия, здравейте, добре дошли, господин Кисяков. А на пряката ни линия е Владимир Тодоров, председател на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте и на вас, господин Тодоров. Здравейте, здравейте. Сега, господин Кисяков, поглеждам към вас и като госта в студиото. След малко ще се върна към господин Тодоров. Защо лятото всъщност се оказва сезона на интензивните катастрофи? А заради интензивния трафик, отпуските, повечето пътувания, които предприемат хората, или заради нещо друго? Много са факторите, които обуславят това по-висока аварийност през лятото. Първо, по-високата интензивност. Второ, много хора започват да ходят на почивки, не карат толкова интензивно, нямат този опит. И второ, при тази по-висока интензивност, всяка грешка, всяко нарушение по-лесно прераства в пътно-транспортно произшествие. Доста произшествия през летния период стават поради умора от високите температури. Много хора управляват през тъмната част от денонощието, да им е по-хладно. Там задремват, не всичко се вижда. Така че това е комплексен фактор. За конкретния случай в сутринта, който е станал там, просто несъобразена скорост. Може човека да се е разсел за секунди. Въобще, винаги трябва да говорим за скоростта на движението. И когато в момента в Народното събрание има няколко закона за корекции, за изменение и допълнение на закона за движението по пътищата, ние трябва да ги обсъждаме тези закони, защото аз се запознах с тях и там не е вложен европейския опит. Така както искаме да срещнем, да достигнем европейското ниво на безопасност, нека да прегледаме тези текстове и да сравним с европейските държави и да приемем най-добрите текстове, които оказват влияние. Тоест пак да прекрояваме закона за безопасност. Закона се прекроява този път. То е един от най-прекрояваните, най-поправения, най... Не е най-прекрояван, има много други закони, но... Ако направим анализ на поправките, ще видим, че това са предимно норми, свързани с автомобила. Добре. Не е свързано с правилата за движение. И сега да погледна и към господин Тодоров. Вие какво мислите, господин Тодоров? От една страна зачестяват инцидентите на пътя през летния сезон. Това е факт. И второ, в Европа как успяват, пък ние не успяваме, след като... Смея да твърдя и като бивш парламентарен репортер, много пъти е пипан закона за движение по пътищата. Присъединявам се към това, което каза господин Кисяков. Имаме една особеност, че България е държава на кръстопът и особено лятото тръгват румънски туристи към Гърция, тръгват с стотици хиляди турски граждани, гастарбайтери, и това е една от причините за повечето катастрофи. Но статистически винаги юли и август са най-кървавите месеци. Ако загиват средно по 40-45 души през останалите месеци, юли-август загиват 60-70 човека в България. Истината е, че европейските практики са свързани с това да се контролира скоростта с технически средства, камери, които да работят 24 часа, да не питат, когато спрат водача, ти за къде бързаш и какво работиш, т.е. няма корупция. И по този начин... Ако имаме една система от камери за нашата пътна инфраструктура, със сигурност ще имаме по-малко катастрофи, защото ето тази най-кървата магистрала Тракия. Всеки ден се обявяват по 4-5 катастрофи, стават на нея.
но на цялата огромна дълга магистрала 360 км съществуват само 4 стационарни камери, което е крайно недостатъчно. Тоест казвате повече камери и по този начин на практика и хората ще са оплашени, ще карат по-бавно и няма да се стига до такива инциденти. Една от мерките, специално за скоростта, е това. Няма друго нещо, което е известно по света за контрол на скоростта. Добре, този разговор е общо взето разговор на много други, които вече сме водили с вас. Очевидно ще продължим да ги водим. Господин Кисяков, казахте промяна в закона. Като се сравнят нашите текстове с онези текстове в онези европейски държави, където са се справили и са намалили пътно-транспортните произшествия осезаемо. Господин Тодоров добавя и камерите. Предполагам, че тук няма да има разминаване. Необходими ли са повече такива технически средства на пътя според вас и какво още добавете? Ние сравняваме броя на загиналите с европейските държави. Ако сравним броя на камерите на 1 милион жители, ще се окаже, че нещата са по-трагични. Значително по-голяма наситеност в европейските държави с камери. Значи, има възможност за кратко време да се оборудва България с камери. Няма пречки, средства има, фонд за безопасност. Пари има, казвате. Да. Добре. Може. Защо да за добре, две защо години не се да прави? След като има пари, защо не се прави? То е нещо елементарно. Ами там се оправдават с търгове с други неща. Според мен е. Това е важна задача и за кратко време, може би, 1000 камери могат да се инсталират по страната. И това ще съдейства за намаляване. Говорите за тези стационарните, при които не е необходимо да има патрул? Или? Да, стационарни и други. Фактически, то е в общи линии 9 към 1, защото подвижните камери изискат двама души. Да, това имам предвид. Така, доколкото знам и с кадрите това не е много разумно. Това е единия въпрос, но ние да не говорим само за кой какво трябва да свърши. Тук в момента виждаме тежки катастрофи, превозват деца, не спазват правилата, само катастрофират. Да се обърнем към всички наши зрители, които в момента ни следят. Когато превозвате близки хора, нека любовта към тях да надделее на желанието да нарушавате правилата за движение. Защото нарушаването на правилата за движение повишава вероятността да попаднете в ситуацията, която никога не сте желали, да загубите здраве, живот, а и свобода. Виновните си губят свободата. Благодаря ви, господин Кисяков, за този разговор. Господин Тодоров, нещо има ли какво да добавите по отношение на инфраструктурата, освен на стационарните камери и изобщо по-големия контрол на пътя от полицаите? Аз искам да добавя, ето последно изборя тази катастрофа с известната фолк певица. Да. Там има една особеност, която никой не коментира. Има пострадало дете. Нека всички, които превозват деца, да знаят, че те трябва да бъдат в детски обезопасителни седалки. 70% от пострадалите деца в катастрофи са получили увреждания, защото не са били в детски столчета, популярно казано, или детски системи за обезопасяване. Така че родителите, тръгвайки на почивка, сядат отпред, слагат колана, детето отзад, абсолютно незащитено. Моят призив, моят апел към вашите зрители е да слагат децата си в детски седалки, когато са над 1,50, да им слагат коланите на задните седалки. Благодаря ви, господин Тодоров, за този разговор. Благодаря ви, че приехте тази покана. Благодаря и на вас, господин Кисяков, за това, че бяхте тук. Подозирам, че отново ще се срещаме. Да видим дали парламента в някакъв момент народните представители отново ще се захванат с текстовете в закона за движение по пътищата. Сега, уважаеми зрители, следват новините, а след това и прогнозата за времето заедно с Деница Стоянова.